Отзвукът от скандалните записи от бърза помощ, които видяхте само в По света и у нас, излезе извън границите на България. Показахме ви как медиците са принудени да викат полиция на дежурствата си, защото са нападани от пациенти заради закъснението на линейките. А линейките закъсняват, защото няма достатъчно спешни екипи. Нашият зрител Красимир Енгелхард, който работи като фелдшер в Германия, ни потърси, за да разкаже как работи спешната помощ в Германия. С него разговаря Цвета Младенова. Здравните СРС-та ни разкриха скандална действителност. В спешната помощ пациенти нападат и бият лекарите, които са дошли да ги спасяват. Причината е, че линейките закъсняват с часове. Така лекарите са принудени да преглеждат с полиция. Да дойде полиция тук! Благодаря, че полиция не е толкова бързо. Щеха да ни убият. Реагират бурно, че много е забавен адрес. Линейките закъсняват, защото в бърза помощ няма достатъчно лекари. Медиците не искат да работят там заради ниското заплащане. Именно този омагьосан кръг шокира Красимир. От Германия той се свърза с нас по скайп. Кликнах в интернет bnt.bg, веднага намерих телефон, който мога и се свързах веднага. Това беше супер. Това за други телевизии не се е случвало. И точно исках направо да се кажа мнението какво е и какво може да се промени. В Германия Красимир работи като фелдшер. Обади ни се и за да разкаже, че немските му колеги също са възмутени. Както ни съобщи, в Германия линейките не закъсняват. Обидно ми е и ме боли, като се чува по самата радиостанция. Колеги, викайте полиция, колеги, викайте полиция. И да с двете страни ми е обидно, че тези пациенти са чакали толкова много време в една европейска държава. Дали приехте и са малко конфликтни? Ами като са малко конфликтни, си искаме полиция на адреса, аз не искам пак да бъда нападен на адресите. Мене ме нападнаха на един адрес, нали си спомниш? Защото не е имало линейка 3 часа. Сега линейката е забавена с 1 час. Да се радват просто, че не е с 7 часа. В Германия, както ни разказа Красимир, в линейката работят само парамедици. Те именно преценяват колко спешен е случаят и дали трябва да го прехвърлят към лекар. Немските лекари дежурят само в болниците. По график обаче, освен редовната си работа, те се редуват да дават и спешно дежурство. Така системата е подсигурена двойно и нито пациентите са оставени без грижа, нито медиците са нападани от пациенти. Тук нещата се решават не с приказка ми, казват това се решава, ставаш и го правиш. За Красимир, отговорните у нас просто трябва да седнат и да оправят системата. До края на разговора ни не успяхме да го убедим, че в България не било толкова просто.